започваме с Rockets vs. Racers. Така, да видим дали всичко ще бъде наред, защото... ATS. Да. О, мене ме пуста при тройката, добре. Ама стига с ръкбит къде? Така. Пуснаме при тримата, надявам се RPG-та всичко да си е тука, Дима Стики Бомб, защото директно си заминече. Добре, има RPG-та, ние сме си горе. Еми... Good luck! Ще опитам... Данила, GP по 15 бутилки ракия да те видим. По-добре ракия, отколкото бира. Да! По-добре да умре, отколкото да пия алкохол. Те на мен говорят, бе. Знам. Ти си ли говорят? Къде са те срампи, бе? What the fuck? Аз ще взема да си мине името поне... Те така да не бъде разликата... Къде пада? А, не, не, без такъв спам, моля. Моля ви се. Без такъв спам. Не! Мале, за малко ме бяха гъмнали много гадно. Rest in peace, motherfucker! Boom, bitch! Айде! Easy peasy! Round winner! Това беше малко трудничко, защото можеха да ни изнесат, ама... Тук съм аз! Тук съм аз! Я версия да си изтеглял на The Forest, кака си. Това хич не ма кара част да ги щаш да ги разбирам тези неща. Той ми се оправя там с игрите, той ми ги оправя. Аз пия толкова, че вече не знам дали имам черно дропче. А, версията нямам де коя версията. Просто свалих така, аз мултиплям. Добре, втори раунд. Бичъс. Сега да имаме. Надявам се всичко да е пак наред, добре. Има стики боб, всичко е тука. Еби. Найс. Това какво общо има за спамането на Тоше? На него това си му е името. Да, да, да. Леле, те започнаха с бомбандировката. Fuck you! Fuck you! And I believe I can fly! And boom, bitch! What the fuck? Тук що ми издесоха? Бра, честито. Пускам сълза! Да, докато пееш, брав. Пет кола. Сега фейсче. Айде. Снапчат. Оха, ма тия рампи са много факани, бе. Леле, брат, браво! Гръмни го! Ти качваш ли нещо, снапчат? Вчера? What? Добре, защо на мен ми бъгва и не мога да видя, когато ти си качи нещо? То вече го няма. Браво. Трябва да ми пращаш снимки, да скачваш. Аз не съм се снимал, аз рядко се снимам. Да... Рядко се снимам, бе, човек! Това, че на тебе се снимам и ти пращаме друго! Еми, хора, кажете на Snapchat-а какво съм пуснал. Някак... Какво ще има това? Еми, да видиш, че не съм се снимал аз. Еми, да какво си бил качил? Някаква горичка, дето пътувахме за Сандански. И там с колко километра движихме като гостенурки. При това, че беше черен екран, докато това го бях снимал. Така че нищо интересно. Виж, питате дали аз игра с теб или те страх да не загубиш от мен. Виж хората как знаят. Какво стана? Умрях! Аз дори не съм в играта и ти пак убивах. Пратила съм мои хора там. Sad face. Как по този зелен начин? Бомбата, моите момче, бомбата! Не се стои до бомбата като мен. Само аз имам право да стои до бомбите. Аз не го видях, че зад мен е! Да, ама ти как ми се караш аз така като грудна? Ама аз имам право така да гръмам, да умирам. Не ти. Какво е това? Що го кълнеш? А, не. Днеска да го кълна.
Пишеш топо, да ти кажа. Ще връщам в първо. Моля, не викай, че ще се пръсна, брат! За тази намор... за тази работа си намали звука. Пъсни се! Няма да се чу. Бърде късно. Няма да се чу. Виж, и тук са на червени и сини. Тая са два лайн, дето ема, аз не мога да я изпея. Изпея да я лахвам барската песен. Сали мах мама ту мина там не я знам. За тук трябва да викнем Пресли. Да, той я знам вечера там. Знае ли я за цялата на ночи? Не, откъде да знам, той Дания знаеше доста от нея, ама аз само това знам. Попското начало. Раунд четвърти. Дано не умра този път веднага, защото... Ама какво си сладко така постригане? Абе, ще ме караш да си удрежа главата. После аз мога, да? Ще я праца, бе, да си я сложиш и да си я таковаш. На такова? Ще разменим главите. Как беше? Леле, брат, ти какво правиш, бе, ти? Леле, брат, съжалявам, rest in peace. Ох, тук имам чувството, че е третата космическа война и браво. Еба, това направих. Така. Ох! Не! Ама! Не, някой се ядоса. Не исках така да става, бе! Бате! Фака юбе! Виж, казва ти, че така си по-як тази прическа. Доколкото съм ще е стрима, до колкото ми е кеф. Или доколкото аз го накарам. Ей, това чакаш! Брат! Като те! Так ми ръп по главата с това чудо. Всеки негов стрим. И аз това чакам на всеки негов стрим, ама вижте го, не ми го гажда, вижте го колко е лош. Ти ще потрошиш лаптоп, аз съм на компютър бе мен. Лаптопа е до теб бе мен. Лаптопа е на една ръка разстояние. Нямам да го тезка не, защото той така едва живее, пък да не говорим е... Ник те пините, ох, изпочвам. Не ти ли омръзна GTA-то бе? Не брат, на мен е GTA-то не омръзва. Аре, пукни бе! Тромбон такъв. Не, не ми обръзва. Аре, пукни бе. Хайде! Леле, каква е тази вратележка? Охо, rest in peace! Не сте ли че толкова? Викаш повече от обикновено. Защото може би ми е кеф. Виждам, че ти е кеф. То това е заради прическата. Да. Айде. Брат, ще те шима в дропчето, ще те шима. Айде! Не! Иди нахуй! Пиздец! Не играй с CS. Раунд уинър. Хо. Ма как не гръмна там, бе? Абе, знаеш ли какво куче искам да си вземеш? А да, тук ще ставам кучкарник. Чакай. А какво прави твоето между другото? Отде да го знам, бе? Оф, никакво внимание за това пале. Човек, докато се къпах, то беше... пред вратата ми, докато се къпах, защото бях сам в нас и то... такова някакво. Ебах ти... Как сладко. Арчи е така вечер и това е по-гадно. Слизо, той ми хапа ръцете и краката и всичко и бе. Сега ще ти кажа какво куче... Ама това хем се бава с мене! Хем не се бава с мене! Сега ще опиша самото куче, ама сега ще се опитаме тук в тази книга да му намеря порода. Значи, слушай ли внимателно? Чакай! Бум, бич! Get out my way, бич! Е, така спре, отдолу, мазничко. Кво? Мачо инър!